Здравейте! Колко по-лошо всъщност може да стане положението? Когато влязохме в Европейския съюз, ние гледахме нагоре, към държави, които са уредени, с действащи граждански общества, с върховенство на закона, с добър стандарт на живот. И се надявахме, че с един подпис върху този договор за присъединяване, държавата ни ще бъде променена. Да, промени се. Промени се обаче към по-лошо. Какво се случи? Вместо да се стремим да настигнем тези държави, които бяха за нас пример, ние започнахме да се сравняваме с тези, които са по-зле от нас. Например, днес чета едно изявление на Даниил Кирилов, който казва, че нямало нищо притеснително в доклада на Европейския съюз, че не се спазвало върховенството на закона в България. И основният мотив му беше, че има и по-зле от нас. Точно с това ли трябва да се оправдаваме и да се гордеем? Че колкото и да сме зле, винаги има някой под нас. Някой, който още по-лошо живее от нас, който още повече не спазва законите, където престъпността е още по-голяма, където свободата на словото е още по-зле, отколкото в България. Това ни утешава. 111-то място по свобода на словото не е толкова зле, защото след нас имало и други. Това, че сме най-бедни в Европа, веднага ни сочат за пример, че има и по-зле от нас. Вероятно в Африка, но все пак има. Върховенството на закона в България е само по желание. Няма как да има закон и върховенство на такъв в държава, управлявана от мафията. Виждам и напоследък как глобите срещу неносенето на маски и неспазването на заповедите, които са безумни, на министър Ананиев, задейства цялата държавна машина, която налага глоби и осъжда. В същото време пребити хора, ограбени, имотни измами, документни престъпления. Всичкото това се проточва с години и никога не стига до съд. И в много от случаите престъпниците се измъкват безнаказано. Което е най-лошото. Има много случаи, когато държавата, чрез органите си, нарушава законите. Колко са делата срещу България в Страсбург? Колко са делата за бавно правосъдие? За превишаване правомощията на съд, на прокуратура, на полиция? Колко са делата за нарушени граждански права? И ние се гордеем, че сме европейска държава. Гордеем се, че има по-зле от нас. Ако може да ни кажете кои са по-зле. Колко по-зле може да стане държава, в която 2 милиона души са напуснали последните десетилетия и населението е намаляло? Колко по-зле може да стане една държава, където родените българчета намаляват ежедневно, в която се подменя населението? Колко по-зле може да стане една държава, в която гражданите смятат за основен враг държавата си? Колко по-зле може да стане? И дали това не зависи от нас?